Здравейте, слушате у нас в 9. Втората пратка с ваксините на Pfizer и BioNTech пристигна у нас тази сутрин. 25 000 дози ще бъдат разпределени за медиците, които се включиха в първата фаза на имунизация. Тя се очаква да приключи в рамките на седмица-две. Веднага след това ще започне и втория етап на имунизирането, в което ще бъдат включени домовете за възрастни българските учители. Здравният министър професор Костадин Ангелов обясни, че масовата ваксинация се очаква да започне през февруари-март. По думите на Ангелов, броят на желаящите да се имунизират срещу COVID-19 се увеличава. До 6 януари най-късно се очаква разрешението на европейския регулатор за ваксината на Модерна. След около 10 дена ще дойдат още 25 000, които ще бъдат отново разпределени до 5 точки в страната. Очакваното количество в края на януари или началото на февруари ще бъде около 35 000 дози, които ще бъдат вече разпределени до 28 точки. Така че в момента, в който имаме яснота до къде върви първа фаза, нашата амбиция е да стартираме вакцинирането на потребителите на социални услуги и на българските учители в рамките на следващата седмица, максимум до 10 дни. 1 януари има съобщени 4 нежелани лекарствени реакции в Агенция по лекарствата. От медицински специалисти са леки и умерени, приключили с възстановяване всичките от тях. България ще се включи в международен проект за изследване на влиянието на ваксината. Вече е набелязан контингентът за наблюдение. Това заяви главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев в Денят започва. 300 милиона лева ще струва на държавата закупуването на ваксини и няма разлика дали хората, които искат да се имунизират, са здравно осигурени. Той коментира още решението от днес учениците до 4-ти клас да тръгнат на училище като риск, който обаче има приемливи нива. Дали и големите ученици ще се върнат в клас, зависи от резултатите. Това зависи, когато видим данните на 11-12 от първата работна седмица. Ако имаме едно стабилно задържане, намаляване на заболеваемостта и ниски нива на смъртността, можем и да ускорим този процес. Аз лично се съмнявам, по-вероятно е да останат, но нека да видим какво ще покажат цифрите. А връщането от днес на децата до 4-ти клас на училище зависи и от решението на родителите, които имат право да заявят, че предпочитат децата им да продължат да учат дистанционно. До сега около 700 деца по желание на техните родители остават вкъщи. Детските градини и яслите също ще отворят при строги противоепидемични мерки и контрол при приема. Ресторантите и нехранителните магазини за сега остават затворени до 31 януари, когато изтича последното удължаване на извънредната епидемична обстановка в страната. В 51-во училище Елисавета Багряна в София 460 ученици влизат в училище. Ето какви мерки предприемат там. Част от мерките е калцуните, дезинфектора, температурата. Указанията са 5 минути по-кратки часове, 5 минути по-големи междучасия всяко, за да може да има време децата да бъдат на въздух, да могат да имат време да подишат чрез въздух, да се проветри класната стая, във всяка класна стая. Има резервни маски, ако детето си загуби маската. Има разтвор за дезинфекция. 171 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. От направените 2660 теста, 6,4 на 100 са положителни. 4689 души са в болница. Излекувани са 944 пациенти. 34 души са починали. Въпреки намаляването на случаите след затягането на мерките срещу коронавируса, едва след изтичане на първата работна седмица на новата година, може да се обсъжда промяна. Това стана ясно от думите на здравния министър професор Костадин Ангелов на последния за миналата година брифинг на щаба. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи. Останете с програмата на Българската национална телевизия.